отбора се класира за финал, ние сега почваме. Не мога да ти разбера въпроса. Мисълта ми е, какви действия ще предприемете, ако Български футболен съюз не допусне новото дружество в Мечта? Да видим какво ще каже футболния съюз, пък тогава ще разберете какви действия ще предприемем. Онзи ден подадохте документи в Нищо футболния не сме съюз. Подали, не. Това е грешна информация. Не сте, не. Кога възнамерявате да подадете срока 25? За какви документи говорим? Момент само. Документи за участие във Висшата лига. Срокът е 25 април. То не са документи, а е заявка. Заявка. Ще подадеме, не се предстои. Кога възнамерявате да? Ден и час ли? В смисъл до края на месец има време, ще подадеме. Има ли сили ЦСКА да вдигне ФПТ? Някой от вас вярваше ли, че ЦСКА има сили да стигне до финала? Само вашия колега. Вярваме, разбира се. Как се чувствате това, че все пак ЦСКА няма да има право в този вид да играе в европейски турнири, дори да вземе купата? Не е приятно, разбира се, но неизбежно. За съжаление носиме стари грехове. Мога ли да питам накрая, понеже за информация, че човек отвътре на ЦСКА има искове за... Вие сте предявили искове за 600 хиляди лева или нещо такова към клуба, това вярно ли? Значи това не са искове, аз единствено съм се предявил като кредитор. Ние пари не търсим от ЦСКА. Така че... Бак за нас да питам. Да, разбира се, няма проблем. Какви са очакванията ви все пак за развитието на казуса с дружеството? Нямам особено големи очаквания към БФС. Нека постъпят отговорно. Монтана или Литекс? Без значение, само да дигнем купата.